Другото ново секси, пак се срещаме на морето, помниш ли или? Еми, спомням се, аз винаги като те видя в такова добро настроение. О, и аз така. Добре, сега с още по-добри въпроси искам да те попитам какво ще ни кажеш за хитовото ти парче с Биляни Шлепа Брена. Не се бай с мене, защото беден ти е речника. Ох, много се радвам, че хората го харесаха. Отдавна не бяхме пускали, поне аз не бях пускала рап и не очаквах толкова добре да се възприеме, въпреки вулгарния текст, въпреки всички цинични думи. Ма те хората само това си чакаха, те те молеха, разбираш ли? Ами в крайна сметка да им кажа до хората, радвам се, че ви хареса моето старо амплоа. Даже имам още няколко рап парчета и едното от тях ще го заснема другия месец и се надявам до есента да има възможността да го пусна. Тоест да го очакваме. Да, очаквайте. Сега го казваш за първи път. Казвам го. На новото секси. На мен специално. Приемам го лично. Ти си много секси, между другото, много си хубава, много си сладка. Много ти благодаря. Много добре изглеждаш. Напълно достойно заставаш за тъмпа. Значи, какви комплименти, повече мъж не може да ме удовлетвори по никакъв начин. Аз съм човек. И сега да те попитам, какво искаш да кажеш с израза 2 градуса ми е по-гореща, викайте пожарна. 2 градуса ми е по-гореща, викайте пожарна. Да, имам много висока температура на тялото, кръвта ми е много топла заради ромските ми корени, както знаете, и това имам предвид. Ясно. Сега за откровеният ти отговор, тук отзад ще ти подам един подарък от новото секси розов като мен. О, какъв вкус е това? Ще видиш, като пробваш. На какво ти мирише? На секси, нещо много секси. Сега ще видя. Бомбонки. Добре, сега ще видя. Поздрави и целувки на целия екип, на всички хора, които гледат и най-вече на вашите готини секси фенове. Благодарим много.